Здравейте, казвам се Николай Цонев и съм лекар, но тук съм в ролята на пациент, който е болен от хемофилия А, тежка форма. Днешният разговор е посветен на пациенти, които са болни от хемофилия. Наскоро в София имаше голямо събитие, което беше свързано с тези заболявания. Ще обсъдим някои въпроси, които са разисквани в самата конференция, както и други въпроси, които са важни и свързани с ежедневието на пациенти, които са болни от тези заболявания. Здравейте! Казвам се Атанас Банчев и съм ръководител на експертния център за хемофилия и таласемия към университетската болница Царица Йоанна ИСУЛ в София. Наскоро мина голяма конференция на Европейската асоциация по хемофилия. Кое ви направи най-голямо впечатление на тази конференция? С какво ще я запомните? Честно да си призная, за първи път имах удоволствието да бъда част и да присъствам на конгрес на Европейския хемофилиен консорциум. Това, което ми направи много приятно впечатление, беше факта колко са активни пациентските организации, колко активни пациенти имаше там на място, колко специфични, медицинско-специфични въпроси задаваха на лекарите, които бяха също част от събитието. И съм изключително впечатлен за колективизма на общността. Наистина. Просто съм много приятно изненадан. Всъщност, един от интересните фокуси на конгреса беше свързан с значимостта на профилактичната терапия при хората с хемофилия, въпреки че доколкото ми направи впечатление и в кулоарите на събитието, през цялото време се натъртваше на това, че не трябва да си позволяваме да говорим само за пациенти с хемофилия, а за пациенти с вродени нарушения на кръвосъбирането като цяло. Така или иначе, профилактиката е преди всичко характерна за хемофилия А и Б, и големия напредък в лечението се е случил точно при тези две състояния. Това, което направи наистина изключително голямо впечатление на мен като лекар, е да чуя личните истории на двама пациенти, един от които е лекуван с профилактика от малко дете и друг, който не е лекуван с профилактична терапия в профилактичен режим. И докато детето, лекувано с профилактика, към момента е прието в много известно балетно училище, за съжаление човек, който не е лекуван с профилактика от ранна детска възраст, макар да мечтае да бъде футболист като Кристиано Роналдо, никога не е имал този шанс. Всъщност това може да бъде транслирано в прехвърляне в това, което ние от години четем в учебниците и в статиите и се опитваме да съберем като медицински данни, които за нас като учени и клиницисти са много важни. Това, което знаем е, че колкото по-добре лекуваш с профилактика от ранна детска възраст и научиш пациента, че това, че ще се боде, не е края на света, причинявайки му болзи няколко пъти в седмица, всъщност ти му даваш възможност, когато стане възрастен човек, да има абсолютно нормален начин на живот и да има абсолютно нормално детство. В крайна сметка всъщност се подкрепя от тези истории. Всъщност, според мен това беше едно от най-красивите неща на този конгрес. Че виждахме в реалния живот как се случват нещата, които ние се мъчим да обясним в нашата практика на пациентите. Аз в моя живот всъщност съм бил от двете страни. Дълги години съм бил без профилактика, след което преди няколко години преминах на профилактика и лично изпитах драстичната разлика и промяната в качеството на живот от профилактиката и от това, когато нямаше фактор или когато беше само при кървене. Също така това, което също помня от детството си, че аз нямах страх от иглите. Иглите ги свързвах дори с облегчение на болката, така че не мисля, че това е проблем. Когато е разяснено добре на пациента или на детето, те винаги осъзнават ползата, дори това, че може да играе. Така че мисля, че не е проблем. Аз си мисля, че точно по този повод винаги е въпрос на това как възприемаш кое е бремето. Защото имаше и доста сериозна сесия, посветена на непосрещните нужди.
И всъщност непосредствените нужди се развиват са различни в зависимост от времето, в което говорим за хемофилия или за нарушение на кръвосъсирването. И ако преди 10-15 години непосредствената нужда в нашите условия е било, че пациентите, хората с хемофилия получават кръвоизлив и имат толкова силна болка, че не могат да стигнат до магазина. Днес непосредствената нужда е родителя, който казва: аз не искам детето ми да се бъде 3 пъти на седмица, защото това е ужаса за това семейство. Тоест, реално погледнато, с еволюцията на терапията започва да все повече и повече да се търси развитие на качеството на живота. Всъщност това е най-характерното нещо за хроничните заболявания. Колкото повече почваме да говорим за качество на живота, толкова по-добре се справяме с терапията на хроничното заболяване. И за мен това също беше така. Една от доста интересните перспективи, която получих от Конгреса. Да, и сега разговорите се променят до там, доколко можем вече да ескалираме физическата активност, напрежението и с какви спортове, включително някои силове. Вече съм виждал коментират, хемофилици искат да се занимават, което е коренна промяна. Това също е нещо, което аз виждам в моя живот на професионалист. Преди 10 години, когато започвах да се занимавам с лечение на хора с нарушение на кръвосъсирването и на хора с хемофилия, въобще не можем да допуснем, изобщо това беше абсолютна аксиома, че човек с хемофилия в никакъв случай не може да играе футбол, не може да ходи на карате, не може да играе бокс. Дори си спомням, тогава беше дошъл Седрик Херманс в България, това е един от доста известните професори в областта, който ни каза: да, разбира се, че е така. Когато при положение, че системата не може да достави това качество на обслужването, пациентите трябва да се съобразяват с възможността на обществото, какво може то да му осигури. В днешно време говорим за възможността хората с хемофилия при правилно напасната профилактика, правилно разбиране на това как се прави терапията, да имат достатъчно активен живот, да могат да ходят на фитнес, да могат дори и футбол да играят. Ако трябва да съм честен, каратето и бокса са ми прекалено рискови, дори и на фона на адекватна профилактика. Но всъщност, от друга страна, това пък отваря въпроса: ние достатъчно добре ли си обучаваме пациентите, достатъчно добре ли им обясняваме принципите на профилактиката. Всъщност в тази връзка наблюдавайки колко добре се развива, колко добре еволюира лечението на нарушението на кръвосъсирването и в частност на лечението на хемофилия, и точно във връзка с това, че все повече става дума за качеството на живота на хората с това заболяване. Много актуална тема е всъщност какво трябва да бъде ежедневието на хората с хемофилия. Колко активни трябва да бъдат, колко е важно физическата активност за тях. И докато всъщност станахме свидетели по време на конгреса на няколко прекрасни презентации за хора, които в последните години, благодарение на напредъка на профилактиката и на напредъка на лечението в техните държави, от хора, които са стояли вкъщи, притеснявайки се да направят крачка, просто защото това би причинило много сериозни болки за тях, в един момент са стигнали до там, че изкачват планини върхове по 3000 метра. И всъщност това за мен още веднъж подчертава, и бих искал да го споделя, да си го споделим между нас и на хората, които ще ни гледат, че всъщност физическата активност трябва да бъде изключително много окуражавана, защото изграждането на адекватен мускулен апарат протектира ставите. Всъщност мускулите са един маншон около ставната капсула, който ако е достатъчно добре развит на базата на физическа активност, ще доведе до добро здраве. Мисля, че това е до голяма степен ясно. И всъщност простите принципи, които трябва да се следват, от моя гледна точка, са: преценявайте какво ще прави детето ви, ако става дума за дете. Днес, ако следва по-сериозно физическо натоварване, направете му фактора днес, дори профилактиката да му се пада в петък, а днес всъщност е вторник. По този начин ще му дадете възможност да има един изпълнен с приключения ден. И това всъщност отново можем да си го позволим благодарение на това, че разполагаме с повече количества концентрат в сравнение с преди години.
Ами всъщност в времената преди да имам профилактика, аз точно така правих с ограничените количества фактор. Аз си ги дозирах и си ги прилагах точно когато очаквам повишена натоварване или риск от кръвоизлив, така че винаги наистина може да се модифицира дозата и да се промени за нуждите на физическото натоварване. По отношение на личния ми живот, моите стави са доста увредени от миналото, когато нямаше достатъчно фактор и аз не мога да пълноценно да имам физическо натоварване, но все пак откакто почнах профилактика, започнах да се движа много повече, като вече без проблеми около 14-15 км пеш, без физическо натоварване. Това го правя всеки месец на 200-300 км на приложението, отчитам активно хорене. Бях на рехабилитация в чужбина преди много години и от тогава си спомням съветите, дори и за пациенти, които бяха с увредени стави. Физическата активност се дозира до първата поява на дискомфорт или болка. Всеки, независимо от увреждането, всеки пациент може да се дозира физическото натоварване, точно колкото организма му и колкото щетите, които му е нанесла хемофилията, позволяват. Всъщност това е перспективата на човек, който има много голям опит с болестта си и всъщност показва, че когато човек мисли за болестта, може да стигне до момент, в който доста добре контролира състоянието и не стига до ситуацията, в която да има емоционално напрежение на базата на това, че не може на базата на тежестта от заболяването върху себе си. Всъщност, точно за това споделено лечение на базата на лекари, които обясняват на пациентите си, пациенти, които знаят достатъчно за болестта си, става дума в съвременната хемофилна грижа. И да, това също е интересна. Да, дори аз това, което искам да кажа, че дори ограничените ресурси могат да се оптимизират и да извлечеш максимален ресурс наистина и да контролираш в голяма степен. Да, не напълно, не е идеално, но в голяма степен можеш да контролираш много неща, за някои хора, които биха били предизвикателство или притеснение. Това също, което аз искам да спомена, е, че повечето, не всички естествено, хемофилици или такива пациенти, които имат нарушения в съсирването, са вродени състояния. Много по-малко са придобитите състояния. И по-скоро стрес емоционален аз никога не съм имал, защото аз съм роден с нея и аз съм абсолютно адаптиран. Тя е един фон и ежедневните ми проблеми, всичко, което мен ме притеснява. За всеки нормален, всеки от моите приятели нямаме различни притеснения. Да, хемофилията е един фон, с който се съобразявам, но не е драма. По-скоро аз смятам, че дори за близките ми е по-голям е бил дистреса, отколкото за самия мен. Аз не съм го осъзнал, включително и не спазването на някои правила, играл съм в футбол, всичко, което съм мършал, по-скоро стрес за близките, а не толкова за човека, говоря с вродено заболяване. Всъщност това е и другата страна на нещата. Част от хората, част от делегатите на конгреса фактически бяха близки на хората с хемофилия. И е ясно, че когато в семейството има човек с подобно заболяване, болно е до голяма степен цялото семейство по един или друг начин. И всъщност по повод на това, което казахте, че за вас хемофилията била винаги един фон и не ви е пречила да водите всъщност нормален начин на живот. Имаше много интересно изказване от един човек, който беше явно от държава, която е с доста висок стандарт на живот, позволи си да спомене, че хората с хемофилия, тъй като това, което изнесах аз като данни, беше, че при хората с хемофилия и с вродени нарушения на кръвосъсирването по-чести са депресиите и чувството за страх, за невроз, неврастеничните прояви. Той изказа мнение, че това е много характерно за държавите, които са с по-малко количество фактор, по-малко развита грижа. И всъщност моят коментар на неговия коментар беше, че всъщност това зависи до голяма степен от човека. Как човека, нервната система на човека, как той самия се справя с конкретно състояние. Има хора, за които болката в пръста е много сериозно бреме и хора, които решават, че това, че всички стави ги болят, няма да им пречи на начина, по който живеят. Точно за този вид холистичен подход в хемофилната грижа говорим днес, че не можем да гледаме само пациента
трябва да погледнем и семейството, трябва да се посрещнат нуждите на цялото семейство, да се говори за социална рехабилитация на цялото семейство, защото всъщност проблема наистина е на ниво семейна клетка. Аз това, което си мисля, че по-скоро сигурно се дава разбирането на заболяването. Колкото повече пациента, изключвам, не говоря вече като лекар, колкото пациента е по-наясно с механизмите на заболяването, с овладяването на кръвоизливите, с всички рискове, толкова е по-спокоен, защото той може да контролира нещата. По-скоро целият стрес идва от загубата на контрол. Може би точно тук е мястото на организациите, пациентските организации, събирането, обмяната на опит, дори между пациентите, разговорите с лекар, просто да им дадат сигурност и предвидимост. Дори най-тежката ситуация, ако ти имаш един алгоритъм за действие, дори да си в чужбина, в някаква обстановка, която те извежда извън сигурността и комфорта ти, ако имаш алгоритъм за действие, мисля, че ще бъде спокоен. Аз винаги разчитам на това нещо. Да имаш спасителен вариант. Всъщност за пациенти, които са болни от хронични заболявания, в частност говоря от моя личен случай хемофилията, е изключително важно и връзката с лекаря, който всъщност дава една сигурност. Мисля, че вие знаете, че връзката не е като един много по-близка, продължителна и за цял живот е между лекаря и болният от хемофилия. Всъщност тази комуникация и непрекъснато доверието, което можеш да имаш към лекаря, ти дава и тази сигурност и по този начин също се избягва този дистрес и проблемите, които възникват с несигурността. Всъщност това е концепцията. Абсолютно съм съгласен с това нещо. Това казвам и на новодиагностицираните пациенти винаги, когато се срещнем. Ние сега се срещаме за първи път, обаче от нататък няма да ме видите за последно, няма да имате възможност само сега да ми задавате въпроси. Можете да ми задавате въпроси всеки път, като се видим. Част от въпросите мога и аз да ви ги задам. Ако нещо забравя, обадете ми се, попитайте ме. И всъщност концепцията е при всички редки заболявания, всички хронични редки заболявания, е, че трябва да има план за това този човек как ще премине от люлката до гроба с горе-долу един или то няма как да е един екип, но преди всичко екип, който работи и познава всички етапи на развитието на човешкия организъм. Всъщност до голяма степен точно при доброкачествените редки заболявания за първи път се случи така, че спря да има разлика между лекар, който се занимава с детска възраст и лекар, който се занимава с възрастни. В световен мащаб е така, най-изразените центрове всички работят заедно, за да могат да осигурят максимален комфорт на пациента през цялото време. И за нас това също е важно. Това е принцип. Ако пък се наложи прехвърляне от един център в друг център, ние сме длъжни да направим така наречената транзиция. Не просто да се обадя по телефона на колегата и да кажа: тук имам един пациент, когото искам да ти изпратя. Трябва да дам цялата възможна информация, да предвидя няколко срещи, от максимално рано да подготвя почвата, за да може този човек да отиде на ново място да се лекува. И да, това наистина показва колко е важна връзката между лекар и пациенти, колко е важно за нас да имаме представа как вие живеете. Защото само по този начин ние можем да адаптираме правилно нашата грижа. И пак да спомена, че тя далеч не се корени само единствено в това какъв препарат ви изписваме за лечение, дали ви даваме дългодействащ, краткодействащ, подкожен, генна терапия или какво ли не. Ние трябва с годините трябва да намерим най-подходящото, това, което на вас ви носи най-съществена полза за ежедневието. И освен това сме в битките с вас. Това, че няма диагностика адекватна за жените с хемофилия е и наша битка. Това, че няма достатъчно добра рехабилитационна грижа в България е и наша битка. И така, наистина само ако работим всички заедно, лекари, пациентски организации, ще можем
работим и за доброто на цялата общност. И затова е общност, а не е просто лекари, които се занимават, а пациенти, които имат такова заболяване. А какво е новото на хоризонта? Какво да очакваме в краткосрочен и в дългосрочен? Всъщност изведнъж се оказа, че всичко е в краткосрочен план. Така се случи напоследък. Всичко това, което четяхме, че ще дойде, вече почти е чука на вратата. Както знаем, в България имаме реално погледнато много широк достъп до почти всички възможности за терапия, както нефакторни, така и факторни терапии. Новите неща, които идват на хоризонта, предполагам, че с голямо нетърпение се очакват. Разбира се, става дума за генната терапия, както при хемофилия Б, така и при хемофилия А. Много добрите резултати от гледна точка на ефективност, дългосрочна ефективност на препаратите, които осигуряват генна терапия при хемофилия Б, не ги виждаме в такава степен при хемофилия А. Но това също с течение на времето ще се уточни. И всъщност генната терапия е наистина на вратата. Следват нови нефакторни препарати, моноклонални антитела с различни потентности, освен това други нефакторни терапии, които са свързани с ребалансиращ механизъм на действие. Изобщо доста интересно бъдеще ни очаква в следващите 1-2 години. Кое разочарова? Кое не можем да го достигнем? Мен ме разочарова генната терапия, ако трябва да съм честен. И аз мисля, че тя до голяма степен, ако трябва да съм абсолютно честен, аз мисля, че по-голяма част от пациентите не я очакват с такова голямо нетърпение, с което си мислихме, че ще очакват преди 5 години. Може би генното едитиране, генното редактиране е нещо, което в бъдеще би могло да доведе до пълно излекуване, обаче всеки път си мисля, добре, ти като имаш на хоризонта лекарствени продукти, които ти позволяват веднъж седмично, 2 пъти месечно или 1 път месечно приложение, или пък защо не веднъж на 2 месеца, защо да си причиняваш всичко това с генната терапия на финала? Не знам, винаги е тая въпросителна и така, не знам дали за себе си ще открия отговор. Тук трябва вече цена, полза, риск и финансов анализ. Може би ще даде отговора. И почнахме като лекари да говорим. Да. Не, окей. Аз накрая бих казал, че всъщност съм оптимист и дори си мисля, че последните поколения пациенти живеят с хемофилия. Скоро такива дискусии ще бъдат по-скоро с историческа стойност, а хемофилията ще бъде напълно овладяна и излекувана. За финал, първо бих благодарил на Българската асоциация по хемофилия за това, че ми даде възможност да бъда толкова близо до организацията на подобно събитие в България. Наистина беше огромна чест и огромно удоволствие и привилегия да бъда част от събитието. И бих искал да пожелая на хората и на семействата на хората с вродени нарушения на кръвосвиването да дързаят и да помнят, че всичко е възможно, защото всъщност най-хубавото ти първо предстои.